Едно от актуалните и интересни предложения за смартфон, които към момента се предлагат на пазара, е HTC X315i, или иначе казано Sensation Pixel. Няколко месеца след официалната си премиера, той вече е със съвсем достъпна цена от около 750 лева. За да имате база за сравнение, когато се появи на пазара, той минаваше 1100 лева. Този спад обаче в никакъв случай не значи, че телефона не е хубав. Дори напротив. Просто в последните месеци пазара на умни телефони бълва все нови и нови предложения с страхотни спецификации. Но да се концентрираме върху представенията от нас Sensation Pixel. Цветовият му вариант е единствено бял, макар много хора да се бъркат с черният, сходен като концепция Kixe. За самият дизайн можем да кажем, че има стандартна форма. Но с класическото до тук следва комбинация между метал и висококачествена пластмаса в задният панел. Като преминаването от единият към другият материал е направено по много нестандартен начин. Същия според HTC, освен с естетика, е направен и с функционалност, а именно здравина, липса на цапане и повишаване обхвата на антената. Със своите 162,6 грама телефона е достатъчно масивен. Точните му габарити са 132,5 мм височина на 70,7 мм ширина и дебелина под сантиметър. Дисплеят е SLCD, капацитивен тъчскрин с диагонал 4,7 инча и разделителна способност 480 към 800 пиксела. След кратко пресмятане, това прави приблизително 199 пиксела на инч. Цветовете са наситени дори при намалена яркост. Ако я увеличим ръчно или чрез сензора, който може автоматично да прави този контрол, дисплеят е нормално видим дори при пряка слънчева светлина. Горният край на дисплея намираме спомагателната при видеоразговори веб камера. Тя е 1,3 мегапиксела, но след тест отчитаме, че предаването от нея изображение е далеч по-ясно от това, което сме свикнали да виждаме при този мегапикселов еквивалент. Основната камера е централно разположена в задния панел. Впечатление ще ви направи големината й. Повярвайте ми, тя не е случайна. По технически спецификации имаме 8 мегапиксела с максимална разделителна способност 3264 към 2448 пиксела. Реално обаче снимката изглежда далеч по-качествена. Пример за това можете да видите в текста към видеоревюта ни. Фотото е направено при облачно време с максимална резолюция и автоматичен фокус. Сред функциите, които имаме като допълнение тук са Face Detection, Touch Focus и комбинираната с навигацията на телефона Geotagging. HDR пък е функция, която рядко се среща при телефони, но тук е налична. Тя прави серия от снимки на различна експозиция и ги събира в една за постигане на картина без грешки, която после е лесно да качите в някои от социалните мрежи чрез Auto Upload. Снимките на тъмно също не са проблем, тъй като HTC Sensation XL е въоръжен с много силна двойна LED светкавица. Ако пък сте решили да снимате видео, то ще е с HD еквивалент 720p и ще имате възможност да го направите в slow motion режим, т.е. забавен кадър. Все още докато се намирате на задния панел, впечатление ще ви направи намиращата се долу червена буква B. Това е символът на озвучението, което тук е дело на небезизвестните Beats by Dr. Dre. На същата марка са и стереослушалките с кристално чист звук, съпъсващи базовата окомплектовка. Процесорът, който се грижи за всичко това, е Qualcomm MSM8255 с 1,5 GHz. За графическата част партнира Adreno 205. Тази комбинация сме свикнали да виждаме и в други смартфони от високият клас. RAM памета е цели 768 MB, а вграденото пространство 16 GB. Операционната система от своя страна е също толкова позната – Android версия 2.3 Gingerbread. Като за по-иновативно настроените потребители е достъпен и апгрейд към 4.0 Ice Cream Sandwich. Батерията, захранваща HTC Sensation XL, е литиево-ионна с заряд от 1600 мАч. С тях телефона издържа на почти 12 часа активни разговори или 360 часа в стендбай.